върнахме се в шоуто Новини за звездите. Днес имаме трима специални гости. Те са. Вие ги обичате, обожавате ги, харесвате ги. Това са Жулиен Киров, Мартин Великов и Петър Георгиев. Пляскайте, бе! Добре, аре. Здрасти, кажете за вас. Какво по-точно да разкажа себе си? Готови? Здравейте, вие са шоуто Новини за звездите. Днес имаме трима много специални гости. Вие ги харесвате, обичате. Това са Жулиен Киров, Мартин Великов Не крия. и Петър Георгиев. Така е. Да. Нека да започнем с първият ни специален гост. Той е Жулиен Киров. Разкажете за себе си. Не ми се читая микрофон в устата, Искате ли? Започнахме с шоуто. Тези звезди малко са некомпетентни, но това не зависи от мен. Не мога да ги объздавам. Да не съм тук дресьор. Добре, започваме. Казвам. И току-що спечелихте удар или блъскане! И изпълнете удар! Не плачете! Страхотен удар! Внимавай кой ще удариш! Да не даш камерата. И сега! Има нова топка, благодаря. Резултат от 27 точки от Макс 30. Страхотно! Ще спечелите награда. Няма да ви кажем каква. Може би една турба слайна. Но нищо. Жулиен! Мартин Великов, вие сте наред. Кой да кажа за себе си? Нещо кажете за себе си. Съм як. Това беше изчерпателно! Жените мразят. Нима! Звъни само Аплодисменти! не супата. Махни! Да, мърза да компанията ми щупена. Как върви любовния ви живот? Как върви любовния ви живот? Как да върви? Страхотно! Всичко личи! Страхотно! Така, Аз не казах това, с какво? На некой звънише ли? Пуснах в лицето. Чай малко. И пускаме реклами! Върнахме се след рекламите! Шоуто Новини за звездите! С какво сте известен, господин Мартин Великов? Аз съм световен футболист. О, грешка! Греш, вие сте! Ще го направя. Легендарен футболист! Не крия, братче, не крия. И аз не крия колко в момента искам да ви прасна едно круше в главата. Но ще продължим с следващия гост. Петър Георгиев! Който е известен футболист. Какъв се футболизма? Заповядайте вашата легендарна топка. Значи имаме никакъв легендарен футболист и страхотен писател. Коя е вашата първа книга? Майка си нема. Моля? О, страхотно изчерпателен отговор. Аз си спомням тази. Але. Казва се Моля. Много си красива. Как се вдъхновите? Това сладък от колата, бе. Аз не да бях си на казва Моля, колата. но те ме обиждат. Това, което искам да ви Аз кажа. съм била на колата. Приказка за гората. Приказка за гората. Приказка за гората. Къде? И това бяха нашите гости. Нека продължим с ток-шоуто. И сега пускаме реклами. Рекламите! До другите гости. Рекламите! В Новини за звездите! Следващия блиц е въпрос към публиката. Започваме! Първо с Катя Тодорова. Класова. Някой... Катерина Иванова. Тодорова. Нека
Елмира Тодорова избере въпроса към Катя. Кати? Имала ли си гадже? Имала ли си гадже? Страхотен въпрос. Преди да. Преди да, страхотен отговор. Няма да кажем. Бивша се казва. Няма да кажем. Следващия е Виктория Минева. И въпросът ще бъде избран от Катя. Аз не знам, много е просто. Истина ли е, че си била гадже смъртен? Не. Истина ли е това? Не. Аз Крис. Абе, с Крис имаме още един въпрос. Не. Тук май усещам лъжа. Да, бе. Освирквания за Виктория, но нищо. Елмира, твоя въпрос ще избързе. Истина ли е, че си харесала Габриел? Истина е това! Не! Надушваме ли лъжа? Не. Надушваме лъжа! Не, вярно, десето го харесваше нея. Харесваш ли Ивайло? Рубриката Комиците! Той ще участва в рубрика Комиците! Освирквания! Започва рубрика Комиците! Да видим какъв скетч са ни подготвили този път. Скетч, сценка. Трябва да носи следващия път речи. Започва комиците! Започвайте! Добре. Имало едно време. Една жена. А може ли да смени двамата с... Ами, той Мартин Великов започна първи, така че... Довърши! Довърши! Каквете днес, капитан? Довърши! Добре. Мартин Великов ще говори. Имало едно време. Една жена. Страхотно. Една от Продължавай. Мисли. А може ли да свършим с нашия? Добре, ще оставим на Мартин време да помисли. Започваме с добра скетч. Петър Георгиев и Жулиен Киров. Здравей. Здравей, Кости. Ами ли помниш? Ходихме на детска градина заедно, бате! Ама ти си ми брат! Мама не роди и теб те роди! Да, мен и теб ме роди. Ама теб да изгони, защото си педерас. Ами защо ме обиждаш? Ами, защото ти казвам. Нула актерски качества. Нула. Смяха! Следващия е Ивайло Казаков. Добре, Ивайло Казаков и Мартин Великов. Започвайте сега. Кай си, момче? Ана, добре! Ходех днеска да си купа цигари, ма нещо са им свършили. Да бе, скъпа ги на ласта парти. Ама защо не си ма поканил? Защо да? Защото е само за гелове. Ти си... Тапка! Геловете са момиченца, чули го? Чули го това? Ти съм ненормален. Това е лудък. И после по магистралата бачихме 30 литрова туба с бакър. Аз пък разливах бензин по пътечката, после пъс един приятел взехме, че го запалехме. Нещо не го хареса. Те си се фърли там, фърли на бутилчица вода, то се изгаси, а той нещо се отдроби от димчето и не знам защо са просто на земята си почива. Стоп. Ивайло! Как става това, хора? Как? Отидем едно лято.
Ама че да бе, той се подхлъзна на едното у вас. не паднах на него. Разбрахме, Ивайло, че забър на земята. Санчка, днес като ден бях да скупам нов телефон. Значи си бил навън. Ама, майка ми на центъра. Ето, вижте новата на Sony Xperia. Усетихме затапване сам. Ивайло, тук що си призна, че си бил навън? Да, бил на центъра ли? На центъра ли си?